И като ви казах, че ще погледнем към Луната, ще погледнем, обаче ако сме част от копана, който организират от RACIO.BG, Василена Вълчанова и Любомир Бабуров вече са в студиото ни. Здравейте, добро утро! Добро утро! 50 години днес от мисията Аполо 11 и вие го взимате много при сърце. Правите лунно парти тази вечер. Давайте ни подробностите сега. Всъщност, както се шегувахме и вчера, както често се случва с излитанията на космически апарати, те биват отложени заради метеорологични условия. А сега ще ни кажете отлагат. Отлагаме го за утре. Но партито все пак ще се състои, така или иначе сме в този диапазон от 4 дни, които отнемат на Аполо 11 от изстрелването на 16 юни до приземяването на първите астронавти на Луната. Сега разбирам защо в сайта ви пише вече 17. Точно така. Добре, отлагате за утре, парти обаче ще има. Парти ще има и за щастие има и допълнителни билети за него, така че това мисля, че е подходяща новина за нашите зрители. Какво точно става сега? Връзвате го с Аполо 11, какво ще се случва на това парти? Поканили сте и лектори, ще се коментира, ще се дискутира, ама парти трябва и да се забавляват хората, нали? Абсолютно да. Нещо, което сме направили в момента е да събереме трима лектори, които да погледнат цялото ни желание ние да отидеме до Луната през различни гледни точки. През историческата, която е с цялата Аполо мисия, както и съответно паралелните мисии, които са на Съветския съюз по това време. От гледна точка на чисто физическите неща, които се случат, са супер интересни на Луната, т.е. неща като дали мога да намерим там Хели 3, дали можем да направим нещо, което да е по-дългосрочно на Луната, т.е. пълно си изградим някакъв тип структури, градове, защо не и така нататък. Както и серия по-интересни практични въпроси, които може да си отговорим само на Луната. Едно от очевидните неща, примерно е, че тя е перфектен тестен кейс за нашето потенциално ходене на други планети. Тя е ефективно една малка планета, която обикаля крайна сметка Земята. Тоест, ако ние искаме да отиваме примерно на Марс, ако искаме да видим по какъв начин телата ни работят в микрогравитация по-дългосрочно, Луната е място, където искаш да бъдеш. Всъщност, подробност има и на сайта ви, RACIO.BG. Там през сайта също може да се вземе билетче за част от събитието, което сте подготвили. Защо покрива на Музейко? Там ще събирате желаящите. Ами, защото... Безопасно ли е? Защото сте написали за 18+. За 18+, защото партито, като всяко друго парти, ще продължи до доста по-късно, така че... Ще има марсианска алкохолни напитки, хубаво. Това също. Но ще има и доста допълнителни неща, освен на няколко серия дискусии, които ще проведем на място. Имаме квиз подготвен, в който ще раздадем награди на публиката. Ще може с VR очила всъщност да се разгледат някои от местата, където сме успяли да кацнем на Луната и да видим всъщност какво представляват те от първо лице, така да се каже. Ще чуем доста допълнителни интересни неща на място, за което си струва. Покрива на Музейко е подходящо място, първо, защото лятото е хубаво да сме навън. Ние правим доста събития и в закрити пространства, но няма смисъл средата на или месец да заведем хората някъде на закрито и покрива на Музейко е прекрасно място да направим това. Безопасно е, нали? Абсолютно безопасно. Едно от готините неща, между другото, на събитие, което може да си позволим пък да е толкова дълго, тъй като... Да, кога започва и колко дълго? Точно така. То започва, отваряме врати в 7, а самата програма започва в 8. 7 и... вечерта, за вечерта го. Точно така, да. Смисъл, чакай сега. Само вие стрелате толкова рано, нали? Това е... Да, малко по-раничко даже. Ще продължи някъде до към 11-11.30 и това ни позволява серия неща. Нали, освен това съдържание, което сме подготвили като мини-дискусии и като Q&A и така нататък. Също сме подготвили серия допълнителни дребни факти, които обикновено за тях просто няма достатъчно време за да се разгърнат. Мога да дам един пример, ако имаме време. Задължително, даже и два. Да, ами едно от нещата, които така ние спряме серия прелиминарния разговор с нашите лектори, за да, нали, за да подготвим програмата по най-секси начин. Разбрах защо е 18+, вече, да. Едно от нещата, което на мен много ми направи впечатление, аз съм космически лоик, в крайна сметка. Нали, аз съм малко като дете, като чуя някакви нови неща. И не само. И не съм. Да. Беше за космическия прах, така наречения реголит. Това е
ако може да си направим следната съпоставка. Космическия прах, който ти е върху Луната, е толкова фин, че той на някои части от него са по-фини, отколкото фините прахови частици, които са ни в София. Да, ние така не, че почнахме да монтираме сега. Да, сутринта правихме информация в тази посока. Станции монтираме в София, така че да, нещо чудно, пренасяме го. Значи мога да направим следващата мисия до София, нали, освен да. Това е толкова обаче странно, ако ние искаме да отиме на Луната, че ние трябва да се справим с него по някакъв много радикален начин. Тоест, ако просто пуснеш астронавт, който се разхожда там, и това е нещо регулярно, всеки път, когато той се прибира с неговия скафандър вътре в каквото убежище има там, той ще внася част от този прах, който ще влиза в атмосферата, която диша, което е пагубно. Мисля, ще се получи натрупване, което той по никакъв начин не може да изкашля. Тоест, ние трябва да приложим някакъв тип решение, което ни позволява ние да нямаме досег с този тип прах. И тези решения всички са доста странни. Едно от тях е, примерно, дали не може да се направи някаква форма на лифт, която да свързва отделните бази, които имаме там. Тоест, през закрити пространства, изолирани пространства, да става така, предвижването. Просто да не трябва стъпването да е върху самото нещо. Да разбирам, че вие правите нещо като мини научен форум някакси. Да. По някое време и макси научни форуми, но да. Добре, понеже ще е комбинирано с парти, с забавление, за това какви хора очаквате така някаква по-интересна лунна ориентация, ще може да се задават под формата на дискусия, въпроси да се реагира, игри, нали така, подаръци. Да, може да се задават въпроси. На повечето събития се стараем да отделим поне между половини, в случая почти цял час на това възможност просто хора да попитат нещата, които са ми интересни. Защото обикновено на събития всъщност изникват супер интересни въпроси от публиката и по този начин и ние обогатяваме съдържанието и покриваме теми, за които честно казвам дори не сме се сетили в предварителните разговори. А що се отнася до аудиторията, тя е като нас тук, като зрителите, които ни гледат в момента, т.е. хора, които нямат непременно академичен интерес към която и да било сфера астрономия или друга сфера на науката, а просто са любопитни, искат да знаят повече за света около себе си. Трябва ли да си носят нещо по-специално? За водене на записки? Не, няма нужда. Няма нужда. Не, може искат да си носят телескопа, нали смисъл, разбира се. Ние ще имаме подготвени два, by the way. Точно така, да. До лунно време. Ще го откарате до лунно време, иначе казвам. Добре, успех ви желая на инициативата. Още веднъж само да припомним, не тази вечер, за утре премесвате. Точно така, 17. На покрива на Музейко. Да. Благодаря ви. Успех. Благодаря ви. Хората от RACIO.BG, погледнете и сайта им, ако нещо не сте доразбрали случайно, а ние поглеждаме към новините.